11 ноември. Съмнения. Съмненията са рак за нашата истина. Повечето пъти ние знаем какво трябва да направим, с кого трябва да бъдем и къде трябва да отидем. Често пъти не харесваме нашия истински отговор и влизаме в вътрешен конфликт. Искаме да саботираме това, което вече е нашето убежище и намираме предлог, като казваме, че имаме съмнения. Забелязваме неизбежното и поддържаме една дисфункционална връзка. Продължаваме да проявяваме саморазрушителни поведения и да посещаваме опасни места. Да се променим означава да се отървем от съмненията. Да израснем означава да бъдем верни на нашата истина. Моята истина ми казва, че